От инструмента с елементи можете да добавите множество обекти във вашия сайт. Той е достатъчно гъвкав и можете да го местите наоколо с мишката. Просто натиснете в горната част и го преместете където поискате. За да добавите елемент към редактора, натиснете върху него или го завлачете с мишката. За да промените изображението по подразбиране, отворете настройки. Натиснете Смени изображение и изберете файл от вашия компютър или едно от безплатните изображения на Oxy. Обектите, които можете да добавите са текст, изображение, галерии, видеоклипове, SoundCloud, Spotify, меню, бутон, PayPal бутон за получаване на плащания. И елементи от социалните мрежи като Facebook бутони, Twitter и Google+ бутони. Социална лента, Google карти, които могат да бъдат изцяло персонализирани, контактни форми, кутии, окръжности, ленти, вертикална и хоризонтална линия. Инструментът с елементи има и допълнителни бутони за възстановяване на промените, копиране и поставяне. За да копирате и поставите, може да използвате и комбинациите Ctrl+C и Ctrl+V. Натискайки стрелките, ще виждате имената на елементите за по-голямо удобство. Забавлявайте се докато създавате!